Това е крайният резултат. Ще съм трябва да го направя на топка. Аре, не гари. Ти си не гърдая, за че го направя на топка. Ето год. И... Аре! Така, само да ви кажа, не е задължително да е този шампуан, който в момента Янчето. Различни шампуани могат да бъдат, но за да е по-мек... Трябва да е този. Не. По-мек става като му сложите повече крем за ръце. Ако сложим крем за ръце. Да. Ма трябва да намерим. И трябва, след като сте сложили това, да сложите малко вода. Просипка си скушко. И става по-мекичко и по-яко. Аз му дам 10 просто това е amazing. И това беше от нас. Чао!